Здравейте! Днес искам да ви представя един от моите любими продукти, а именно Naturesin – екосмола от сайта на свещоландия.com. Това е акрилна минерална смола на водна основа, без разтворители и силна миризма, безопасна за работа от дома. За директна употреба втвърдява се за около 40 минути и дава красив матов финиш с керамичен елегантен ефект, идеална за кашпи, подложки и свещници. Работи се много лесно, сместа се разлива гладко, мехурчетата лесно излизат, а детайлите стават твърди и стабилни, готови за шлайфане и декорация. След изваждане на готовата форма, за защита и завършек лакирам керамичната кашпа с краен лак на водна основа, също от Свещоландия, а нанасянето правя с техните четки, меки и прецизни за малки детайли. С Naturesin постигате устойчив, лек и фин керамичен ефект с минимални усилия. Подходяща е както за професионални студия, така и за хоби проекти у дома. А ето го и крайният резултат. Чао, чао!